пък относно кръговите кръстовища се доказа, че работят. А светофарите не работят. А това, което пак да кажа за кръговите движения. Бях един познат ми каза, че е бил в Испания в един град малко по-голям от Ямбол и ми каза, че е минал точно през биометричния център на самия град и каза, че от входа до изхода не е имало светофар. Половин светофар не е имало, не един. Аз много не повярвах и се доверих на, как се казваше, Google Maps и по пътя и аз излязах от този град и видяха, че така.